Поръчал съм тук една опаковка Приорин. Принципно съм много доволен от тях. Затова сега си взех 270 капсули на доста изгодна цена. Принципно в интернет се намира Приорин на най-различни цени, като повечето авторитетни аптеки го продават доста скъпо. Основно го предлагат по 60 капсули за около 50 лева. Някъде падат и до 48. И все пак трябва да гледате да не ви пробутат някое менте, защото и това се случва. Аз намерих хубав сайт, от който си поръчвам. Това е bgfitness.com, откъдето мога да взимам принципно 120 капсули за 80 лева, като говорим за хубав Приорин на Байер. Още по-изгодно става, ако оттам взема опаковката за 270 капсули за 165 лева. Тоест, така сметнато, 60 капсули ми излизат на цена малко над 36 лева, което вече е изгодно. Така плащам реално по лев и нещо на ден и за 2-3 месеца имам доста добри резултати. Тези капсули ги пия по 2 на ден, сутрин и вечер, като за един месец пиене вече може да се видят някакви резултати. Имал съм случай дори при алопеция, когато имаш оголени места някъде по главата, които изглеждат като оплешивяване и те започнат да се оправят. Някъде през втория месец, в началото на втория месец започват да се появяват нежни руси косъмчета на това място и в началото на третия месец те започват да се сгъстяват и да стават леко по-твърди. Постепенно си порасва коса.